Община Каспичан е единствената в Шуменско, която е поставила камери във всички селища на територията си. Устройствата са инсталирани в Каспичан, кварталка Лугерица, в Плиска и в селата Върбене, Златна Нива, Могила, Кюлевча, Марково и Косово. В тези населени места няма информация за посегателства върху хора или имуществото им след инсталирането на апаратурата за видеонаблюдение. Камерите са с широкоъгълни обективи и с висока резолюция на изображението, което осигурява добра разпознаваемост на евентуалните извършители на престъпления. Мисля, че хората са много по-спокойни, още повече, че Плиска като първа българска столица и потока от туристи е изключително голям, особено през летните месеци. Самите туристи, минавайки от тук и паркирайки на площада, се чувстват много по-спокойни. Записи си правят, но няма кой да ги гледа. Ако общината обслужва устройството, е много добре да го има във всяко населено място. Желанието ни е да продължим процеса, да увеличим броя на камерите във всички населени места. Ще търсим такава възможност, ако има по някои от европейските програми или друг вид финансов източник, но ако такъв няма, ще правим с средства на общинския бюджет. Това е първият етап от реализирането на проекта на общинската администрация за опазване на реда. Камерите са поставени в централните части на населените места от община Каспичан. През втория етап се предвижда да бъдат монтирани още устройства около стадионите, детските и спортните площадки. Стойността на проекта до тук е около 40 000 лева, изцяло осигурени от общинската хазна.